Здравствуйте. Какво стана с чувството за ЖСА? Румъния, Молдова, Гърция, Македония и Турция. Да, и Турция. Сенем. Германия. Личен център. Давайте пример. Thank you.
международен турнир по борба за кадети и кадетки «Русенски легенди». На ТПХ, то есть за Пенка Петкова Нова Загора срещу Петя Пелчева България. Сред тях няма готовност Мерал Зиберова Севлиева срещу Димитринка Сергеева Семеновград. И Преслав Георгиев Свищов срещу Антон Златов Лески. На ТПХ Б да излизат Ничита Анастасия Молдова срещу Александрина Кашинова България. И след тях да има готовност Таня Тенева Димитровград срещу Руска Максимова Ямбова. Категорията е 38 кг, кадетки Пенка Петкова Нова Загора с червено трико срещу Петя Делчева Мария с синьо трико. Да излизат на ТПХ Б. Категория 56 кг, при кадетки Ничита Анастасия Молдова срещу Александрина Кашинова.
sutra svetovan šampion Ognjanikov, europejski šampion, vtore olimpijada. Valentin Gecov, vice-olimpijski šampion, bronzov medalist svetovom prvenstvu. Валентин Савов, бронзов и вице-европейски шампион в европейско първенство. Иван Илиев, първия русенец, световен шампион в Мартила Квата, 1969 година. Субтитры
tamo ti vedi. Скъпи гости, приятели на борбата, имам честа да ви поздравя с добре дошли на деветия в историята международен турнир по свободна борба за кадети и кадетки Русенски легенди. Този турнир се организира от Българската федерация по борба със съдействието на Община Русе, както
както и с помощта на редица спонсори. Този турнир става възможен през тази година с подкрепата на федерацията, общината, Асетбанк, Пентойл, Мейк 38, Леопо, Нетворкс, ВИК, Рубишипс и ИС. Участват състезатели от 7 държави. Молдова, Румъния, Гърция, Германия, Македония, Турция, България е представена с националния си отбор общо 26 състезатели. Две дури за турнирам с Григини. Той се провежда в чест на известните русински борци Иван Илиев, първият наш съгражданин, световен шампион от първенството в Мар дел Плата през 1969 година. Огнян Николов, вице-олимпийски шампион от Мюнхен, европейски шампион, носител на медали от няколко други европейски първенства. Валентин Йорданов, олимпийски шампион, седемкратен световен и европейски шампион, председател на Българската федерация по борба, вице-президент на Българския олимпийски комитет, президент на Балканската лига, най-титулованият български воен за всички времена. Валентин Гецов, вице-олимпийски шампион в Барселона, носител на медали от световни и европейски първенства, в момента е международен съдия от най-висока категория. Рахмат Сукан, бронзов медалист от олимпийските игри в Сеул, световен шампион, сега е генерален секретар на Българската федерация по борба. Валентин Салов, сребърен и бронзов медалист от европейски първенства, един от най-добрите русенски борци, продължава да работи за каузата на българската борба. Да ви представя хората, с които ще направим възможно откриване на турнира. На първо място искам да поздравя с добре дошъл кмета на Русе Пламен Стилов. Президентът на федерацията по борба Валентин Йорданов. Огнян Николов, за когото говорихме преди малко, човек с медали от олимпийски световни първенства и световният чемпион в плическата борба, наш гост Николай Гергов. Моля, представите отборите, които участват в турнира, да заповядат в залата. Скъпи приятели на борбата,
По традиция, вече за девети път провеждаме международния турнир за кадети и кадети и кадетки русински легенди. Гордеем се, че Русе е дал такива бележити спортисти, като шестимата, на които всъщност е именуван турнира. Знаем, че този турнир генерира млади кадри, млади борци, млади шампиони. Радваме се, че тази година отново имаме представително международно участие, тъй като има 7 отбора с своите елитни състезатели. Самия факт, че българският отбор е представен с националния отбор, ясно и категорично говори, че този турнир, който се провежда месец преди европейското по борба, е една изключително сериозна подготовка за престижния форум, на който ще участваме. Искам да изкажа своята огромна благодарност към нашия почетен гражданин на Руси Валентин Йорданов, президента на Федерацията по борба, за всичко това, което прави, както и на всички легенди, които са тук. Рахмат Сухра, Огнян Николов, Валю Славов, Валю Гецов, не знам дали е дошъл. Те са идолите на младежите. Радвам се, че в екип вървят винаги заедно и съм убеден, че русинската борба възвръща своите позиции и ще дава всички уния шампиони и шампионки, които е давала години наред. Пожелаваме всички участници да бъдат мобилизирани, да дадат най-доброто от себе си, а както се казва, нека най-добре да победи. Уважаеми госпожи и господа, за мен е изключителна чест да обявя деветия международен турнир за кадети и кадетки. Русински легенди за открит. Да благодарим на господин Стоилов, а сега по традиция химна в чест на деветия международен турнир по свободна борба. Русински легенди. Има един мъж, който много помага на
борбата в Русия. Той се казва Свиян Максимов. Знаете го, не е в България, на популярна компания. Свиян днес не е тук в залата, но наградата от името на федерацията ще бъде получена от неговия баща Румен Максимов. Сигурно вече сте забелязали, че между нас в залата на днес е един голям български спортист, един спортист, пет пъти световен шампион, великата Станка Златева. Станка Златева ще бъде наградена от един неем бивш колега, олимпийски медалист. От този сорта ще бъде награден от кмета на Русе, господин Павел Стоилов. Да пожелая да стане успех на олимпийските игри в Рио-де-Жанейро. Награда си един човек, който много помага на русенската борба, не само като бивши създател, но и със своите организационни действия. Това е господин Иван Димитров. Господин Димитров, заповядайте. Докато Иван Димитров пристигне, да ви кажа, че получен поздравителен адрес от името на Министерство на спорта, лично от министъра на спорта Красен Кралев. Този поздравителен адрес ние го видяхме, понесе го областния експерт към Министерство на младежта и спорта Иван Дънчев. Господин Кралев пожелава успех на всички участници и медали на нашите кадети да започнат само след няколко дни в Суботица Европейско първенство. Федерацията по борба награждава с пластика и депутата Пламен Нунев, но понеже той не е в залата, неговата награда ще бъде получена от човек, който ще му отреде. Олимпийски шампион награждава най-изтъпните и заслужил човек в Федерацията и българската борба, Валентин Йорданов. С това турнират и открит. Благодаря на нашите гости. Предстои съвсем кратка, но надявам се любопитна и интересна за вас програма. Ще видим в залата двама състезатели на спорта и клуб по спорта акробатика Локомотив Русе. Техен тренер е Валерий Филипов. Те се казват Русина Николова и Мартин Станчев.
А сега ще се насладим на един танц по песен от студиото за съвременен балет Freedom към Държавна опера Русе. Негови ръководители са Анита и Алекс Арселови, както и Любомир Ковачев. Този ансамбъл се върна преди известно време с вице-световна титла от първенството в Хърватско. Да излизат на Дипика, Колесник, Леонил
Молдова срещу Брентанет Германия. На Тетик Б, категория 58 кг. Алканали Севлио срещу Туркай Ферси България. Борба за третото място. На ТПХ след тази среща да имат готовност Киро Михов Бургас също Маринчо Григори Молдова. Thank you.
срещу Маринчилова. Григори Молдова. Кирил Миков с червено дърво. Победител и трети в категорията.
категория 58 килограма Даниел Ганев Сивен. БТП. Трезират съседателите в борба за трето място. Делио Михалев, Нова Загора срещу Леон Константин Молдова. След тях да имат отдолност Вълчо Делчев Димитровград срещу Христос Петринис Гърция. Thank you.
след тези срещи да имат готовност за награждаване момичетата, кадетките от категория 43 кг. Гордост Елена Габриела Румъния, Атанас Карусева и Ана Андрея Беатриче Румъния. След тези две срещи ще се извърши награждаването на кадетите в категория 43 кг. Да имат готовност Ана Андрея Беатриче, Атанас Карусева и Горгос Елена Габриела. Победителя в тази среща е гръцкият състезател Теодорос Исофидис. Става трети в категорията. След тази среща изчакайте! Оттай Хасанц.
ЦСКА срещу Дари Йон Молдова. След тези схватки двете да има готовност кадетите в категория 65 кг за награждаване. Синка Иванова, Кристина Мария, Ампаци, Ева Янкова и Илчан Надиева.
Thank you.
Мустафа Кесман и Даут Ибрям е връчено званието заслужени треньори. Даут Ибрям и Мустафа Кесман подготвили цяла триада от български борци. Награждават се от Рахман Сикраз, генералния секретар, със званието заслужил от треньор. Да излизат награждавани категория 65 кг. На четвърто място Йоджан Алиева, Танков Севлиев. На трето място Ева Янкова, Черноморец, Свободна борба Бургас. На второ място Кристина Мария Мпац, Гърция. И шампионка в тази категория Синка Иванова, България. Награждаването ще извърши господин Георги Христов, журналист в вестник Утро. Йоджан Алиева, Сергея четвърта, Ева Янкова, Черноморец, Бургас, трета. Кристина Мария Мпац, Гърция, втора. И шампионка на деветия турнир Русенски легенди Синка Иванова, България. Започват финалните схватки, които ще се преведат всичките на ТПК. Категория 49 кг при кадетките. Кремена Петрова, България. Весела Бръмчева, България. Борба за първото място в категорията. Арбитър на ТПК Георги Михайлов Добрич, арбитър международна категория. Писател от ТПК е Стойко Ленев от Варна, който е първа международна категория.
Борба за първото място между Мехмед Мехмед Ямбул и Хюсейн Бекер Царкаоян. След тази схватка да имат готовност за награждаване категориите 42 кг и 100 кг при кадетите. Моля всички треньори да подготвят своите състезатели за награждаване. Thank you.
победител и шампион на турнира е Хюсеин Бекир от Цар Калоян с треньор Долтибрян. Сгреших, той вече заслужил треньор Долтибрян. Награждаване категория 42 кг. Да излизат за награждаване на трето място Цветан Мустафов, България, втори Пламен Корев, Борбай Санто Ямбул и шампион Панайот Димитров, България. Ще извърши господин Огнян Николов, заслужил майстор на спорта, втори на вице-олимпийски шампион в Мюнхен 1972 година, европейски шампион и носител на много медали от световни и европейски първенства. Шампион Панайот Димитров, България, с треньор Петър Петров от Добрич. Пропуснах да кажа, че Петър Петров и той е заслужил треньор. Категория 100 кг. За награждане да излизат Даниил Веселинов, България, четвърто място. Антон Златков Левски, трети. Аджусери Димитрий, Молдова, втори. И първи в категорията Адел Бакър, България. Награждаването ще извърши един от легендите на русенския таборба. Валентин Савов. Започват финалните схватки в категория 58 кг. Да излизат на типика Иван Бадавров, България, срещу Суелита Йон, Молдова.
синята дърпа. Борба за първото място в категория 58 кг. Thank you.
да излизат финалистите в категория 69 кг. Джемал Али, България срещу Джамбек Кит, България. След тази схватка да имат готовност кадетките в категория 38 и 56 кг за награждаване. Джамал Али с червено трико срещу Джамбек Кит с синьо трико. Борба за първото място в категория 69 кг.
сватка. Пет секунди до края. Край на сватката. Победител по точки и шампион е Джан Бекир, България. Втори остана Джамал Али. Церемония по награждаване. Кадетки 38 кг на четвърто място. Димитринка Сергеева, Симеоновград. Трета, Пенка Петкова, Загорец, Нова Загора. Втора, Мерал Зипелова, Данков, Севлиево. И първа в категорията, Петя Делчева, България. Награждаването ще извърши Станка Златева, пет пъти световна шампионка, шест пъти европейска шампионка, сребърни медала на Олимпиада. Yeah.
среща да има готовност за награждаване категориите 49 кг при кадетките, 50, 58, 69 и 85 при кадетите. Thank you.
беше Валентин Савов. Един от легендите. Шампионка Кремена Петрова, България. Награждава Валентин Савов, един от легендите в русенската борба. Oh, geez.